Какво става, хора? Аз съм Тимош ВГ и преди да започна този клип искам да се извиня наистина, че не съм качил близо 5 месеца, даже може вече и толкова да са. Просто няма желание да снимам, мързеше ме, така да кажа. Но ето, че пак се завръщам и за това мое извинение отварям един нов сервер на име Punchcraft, KitPvP. И така, значи нека да започнем с самото ревю. Значи тук като стрим може да видите, пише Punch Stats, TPS, Online, Death Kills. Аз съм собственик, нали, разбира се. Значи тук ще ви спауня, ето спаун, ето тук. Значи, извинете, че на някои букви са пропуснати, просто има бък. Да, ето тук се хелвате за 45 и репервате, нали, само на нощ 1000. Ето, значи без хакове, без бъгове, без читове, без модове, без просене, без спамене, без капсулок, без виждане. И тук добре дошли в Punchcraft, ето Craft, не Т, в бокс табелите, KitPvP сервер, без расизъм, без офанзивни имена и скинове. Молим ви, ако намерите бъг, съобщете на някой от екипа. Значи, за да видите китовите и магазина, напишете кит. Ето кит, като напишете. Значи, тук са фрикитовете, това е кит Archer, PvP специал и оп. Значи, това е за шоп. В Пайроли, не знам, не ми се вижда цялото. Не Гренадиер, Барбариан, Кнайт, Танк, Тор, Пайро, Фрог. Мисля, че това е Пайро Арчер, не знам, и Викинг. Откато може да видите баланса, колко пари имате. То като влезете автоматично ще ви спомня първо с 100. Друго армора, е това тук си купувате армори. Уепани. И екстри, например Fishing Rod, това е легендарка, нормалната ябълка, гранати, телепорт, Вениш, Бандит, Петов и Player Tracker. Значи и вебсайт за сега още няма. Само се направя на Game Mode 1. И ето отзад какво има. Това там бяха нещата. Значи лотария може да е трета на всеки 4 часа. Да, ето лотери пишете. И то тук ви излиза лотери, Last Winner, Кантаро 1. Това ми е другия ник. Пишем бои. Аукшен, нали, продават си нещата. Има едно vs едно. Написал дуел. Мисля, че беше, после ще го правя. Китове така и FPS арена. Ясно за полушани. Малък левел. Значи е тук, нали, идвате тук, купувате си. И, например, влизате тук и почвате да се пръскате. Така. Ето тук е място за размяна, трейдинг, трейдинг булт 2, ето така влизате, а там е трейдинг булт 1. Ето. Друго, тук нещо като кошче, нали, disposal, don't litter Troy or trash away. Тук си купувате за $10 един диамант и за 7 един iron ingot. Репервате си неща, крафтинг тейбъл и така. Значи тук чест за бедни, нали, ако нещо ви трябва, ги слагате в тези честове, за да не ги хвърляте, нали. Ето и Private Storage. Значи това е Enter Arena here, а там Enter Arena here, Random Spam. А това е Enchant. Ето, например, сега първо да ви разведа изларповете. Значи това е 1 vs 1. Само да ви заради, това е 1 vs 1. Ето. Warp Battle. Ето го Warp Battle. Warp Enchanting, вече го видяхте. Warp FPS.
Ето максимално FPS арена за всички. Ето смисъл тук, нали, за да намирате. И ето тук има FreeSUP, Punchcraft Swoop. Там, тук. След това Warp PvP Forest. Тук автоматично сте на PvP. Да, ето го. Repair го видяхте и Trade го видяхте. Добре, сега отиваме пак на спауна. И това е рандом спауна. А пък тук е самото, където вече те спаунвали. Ето го. Значи това е място, където се биете. Големичко си е. Надявам се да влизате в този сървър. Ще бъде винаги онлайн, така да го кажа. И да. Сега мисля да ви покажа всички китове. Значи кит е така. Кит Archer е това. Кит PvP това. Специал. Оп. Е доста хубаво. И е фри между другото. Гренадия. Е, това са гранати, смисъл, пускате ги, те гърмят, нали, TNT. И има Blast Protection. Барбариан. Ignite. Танк е доста скъп, 150. Про двойка. Sharpness на B3. Pyro. Frog. Protection на Feather Falling 10. Sharpness на и Frog DNA. Мисъл Jump Boost ви дава. Опс. Kit Pyro Archer. Мисля, нали, пак Pyro, но има Power в Flame, ще се и така. Викинг. Тор е доста хубаво. С брадвата Shift и това ляв бутон и пускаше, мисля, че грамотевици. И Кит Бир, мисля бира. Като го изпиете, Weakness in Musea. Да. Ранковете са, нали, дефалта по принцип. Когато влезете първо ще ви спане така дефалт, обаче аз съм си променил името само на Хикс. Ето, ей така ще бъдете. Има ранкове VIP, нали, може да бъдете, това е по-слабото. И премиум, по-силния ранг. Кам. И да, това са... Ще го направя, значи VIP печелите при 25 кила, а премиум го печелите при 60. Значи всеки, например, който влезе за сега в сървър, днеска сме 26 октомври. Утре, не, от днеска до 30 давам безплатни ранкове VIP и по $1000 на всеки човек. И това беше от сървъра, надявам се да ви е хареса, лайк в описанието, даже сега ще го напиша в чата. Ето, и скайпа ми ще бъде в описанието, да се свършите с мен, ако нещо имате, например, за сървъра. И това беше от мен, надявам се клипчето да ви хареса, лайкайте, споделяйте и до следващия клип. Чао!